Днес при мен за ревю имам най-необичайният смарт телевизор, на който съм попадал до момента. И както може би сами виждате, рамката му е направена от лего блокчета. Така този телевизор дава поле за креативна изява и може да го накичите с някоя серия на Marvel, например. Хайде да го разгледаме заедно. Пазарувайте от ArtDesk.bg с промокода TheClashers за 3% отстъпка. Смартфони, лаптопи, компоненти за компютри, периферия и гейминг. Въвеждайки го всеки път, подкрепяте канала. Благодаря ви! Това любопитно устройство тук до мен се нарича Kiwi Kids TV и с закачливия си и атрактивен дизайн има за цел да пасне на всяка една обсипана с играчки детска стая. Отделно обаче, като родител на две деца, най-много ми хареса фактът, че телевизора разполага с подсилено удароустойчиво стъкло и така ще издържи на по-тежки замервания и трудни характери. Дори от Kiwi са помислили и за дистанционното, от което са премахнали каквито и да е остри ъгли. Давайте обаче сега да отворим кутията му и да видим какво има в комплекта. Захващам се с разопаковането и лека по лека изкарвам телевизора от атрактивния му кашон. Преди да го обърна, поставям двете крачета, като те идват с по две болтчета и ключ за завиването им. Внимателно слагам телевизора в изправено положение и закрепям включената в комплекта платформа за стойката. Естествено имаме и захранващ кабел, както и книжки. Приключвам анбоксинга с финални кадри и продължавам с ревюто. Тази джаджа тук наистина прилича на телевизор, който бихте срещнали в Legoland. Макар и официално марката Kiwi да не е пряко обвързана с гиганта за детски играчки. Откъм дизайн телевизорът е микс от син и бял цвят, като стойката и рамката са основното поле за изява, по които може да строиш. Всеки тип конструктори от стандарта на Lego могат да се закрепят за рамката на това устройство. Отделно ми хареса, че са предвидили и по-заоблени ъгли по краищата. Общо взето можете тотално да преобразите външния му вид и да го затрупате с какви ли не по цвят конструктор елементи. Преди да съм се отплеснал в редене обаче, дайте да обърнем малко повече внимание на характеристиките на този модел. Размерът на 60 Hz екран иначе е 32 инча, а резолюцията му е Full HD. LCD дисплей е с LED подсветка и HVA матрица, а контрастът е от 7000 към 1. Накратко, характеристиките на картината са сравнително базови, но пък аудиторията, към която е насочен, едва ли ще има някакви по-сериозни претенции от към детайл или пък опресняване. Все пак той не е орязан от към портове и на практика, ако искаш, може да му вържеш и някоя друга конзола. На задния панел можем да открием 3 броя HDMI, 2 USB Type-A порта, както и LAN порт, плюс разбира се букса за антена, модул за CI карти и 3,5 мм жак за слушалки. Телевизорът все пак поддържа безжична Wi-Fi мрежа, както и Bluetooth 5.1, но е оборудван и с DVB-C, DVB-T и DVB-T2 тунери. Това означава, че дори да му боднеш една обикновена антена, веднага ще хване 5 национални канала, без да е нужен някакъв допълнителен тунер. Хареса ми, че телевизорът разполага и с LED светлинна лента на гърба си, която може да се използва като нощна лампа в стаята на детето, ако го е страх да спи на тъмно. За първи път срещам вграден светлинен елемент извън продуктовата линия на Philips, но явно защото не се синхронизира с картината, минава по тънката линия на патента, който се държи от нидерландския гигант. Както споменах по-рано, телевизорът е с подсилено защитно стъкло, което го прави устойчив на удари и надрасквания, така че и да хвъркне някоя топка към него, би трябвало да остане невредим. Откъм звук иначе имаме два 8-ватови говорителя, които според мен звучат достатъчно добре за непретенциозния детски слух, но иначе не са нещо вау. Софтуерно телевизорът е андроидски, което го прави съвместим с Google Home, като предлага и Google Асистент, плюс вграден Chromecast. Имаме си и заводски инсталирани Netflix, както и Amazon Prime, но те са с платен абонамент, както знаем. Разбира се, наличен е и родителски контрол, а ако искате да го закачите на стойка за стена, стандартът тук е веса 200 на 150 мм.
В заключение ще кажа, че телевизорът определено привлича внимание с този по-алтернативен дизайн, а пък и тази рамка от тухлички би се харесала на всяко едно хлапе, което е фен на този тип конструктори. Картината не е нещо супер впечатляващо, но пък ще свърши работа да се въртят анимации на него. Може да намерите Kiwi Kids TV в сайта на Ardes.bg с настояща цена от 689 лева. Не забравяйте да се възползвате и от кода за отстъпка The Clashers, а линкче, от който да си го разгледате по-подробно, оставям в описанието. И така, скъпи приятели, стигаме до рубриката 3 хубави на 3 лоши черти за продукта, който разглеждаме, и естествено започваме с положителното. На първо място естествено поставим дизайна, който със сигурност ще грабне вниманието на мълчуганите, пък и ще им даде още едно поле за изява на креативността им. На второ място поставям светлинната лента на гърба, която излъчва много приятна и мека светлина, която ще върши страхотна работа за нощна лампа. На третата позиция поставям удароустойчивия екран, защото който няма деца, той не знае какви неща се случват с техниката вкъщи. Моята малката, например, отива и почва да гали котки и кучета е така. По-грубичко. Сега обаче е време да минем към отрицателните черти и на първо място ще сложа така по-базовата картина. На децата със сигурност няма да им направи впечатление, но аз като ревюър, минал през 8K екрани, със сигурност я виждам. На второ място бих сложил цената, макар да не е някаква много висока. За тези пари бих се зарадвал да включат някое друго конструкторче така преди да си купим лего и да го накичим. Третата позиция оставям на вас. Изкажете вашето мнение, ако нещо не ви е допаднало или пък аз съм го пропуснал, долу в коментарите. Така, палец нагоре, ако ревюто ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с нашата снимка, ето тук горе, пък ако ви се гледа някой друго ревю, цък на правоъгълничето под него. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!